Хора, ще гледам loadout. Да. Отиваме. Значи, ако не сте играли loadout, първо се трябва да отидете на Weapon Crafting. Аз ще се намаля играта. Трябваше наистина да се намаля играта, хора. Фак. Не, защо аз да играта? Значи, ето ви моите 3 оръжия. Ще да видят. Ето. Това са моите 3 оръжия. Мана стик, майна. Не чакайте, искам да само да ви видя. Силък. Нямам Тесла, аз да си купя на едно друго оръжие. Значи, ще ви покажа какво искам да си купа. Искам да изигра няколко игри и да си купя това Хекса барел. Това се бъде много яко, защото с 6 ракети в това. За сега са ми 4. И играта е уникална, защо съм 4-то ниво. Все пак може да играете така Co-op vs Bots и vs Humans, а за сега докато не вдигна 10-то ниво, трябва да вдигнете 10-то ниво да играете срещу хора. Аз изиграх 2 игри, едната, мисля, че беха, двете беха загубихме. И двете загубихме. И от тях, когато играх в Humans, когато всеки ден ви дава Daily Price, и по-добре играйте за Daily Price на Humans, защото ще ви даде повече пари. Така. Мак. Така, ако знаете, това е Хелга. Тя има Хекса барел! Yes. Аз съм с Mana Stick Miner. Фък. Може би... Не, лаги ми... Да, играме... First Blood! First Blood! Assist! Так. Добре. Добре, където? Хора, лаги. Време ми забива. Окей. Тук може да се убивате. Ето. Показах ви. Може да посмотрите героите, но не знам защо. Само с едни и други, с голд купувате, не с блудс. Аз нямам никакъв голд, никакви коинове. Не знам как да ги взимам. Един мой приятел ми каза, че се купуват истински пари. Не знам това ли е вярно, защото той много ме лъже. Ето хора! What? What, хора? Видяхте ли това? Какво беше това? Тази има дрехи даже. Какво е тая? Не знам, може и на 5 ниво да се взимат тия. А може на 10-то, когато играете ранкет. Така, той убих ли го? Раз сега играем Джак Хамър. Да, ме убил някакъв. Защо има Тесла, бе? Ако се чуете какво е Тесла, Тесла е такова на електризирани патрони като моите. Ако виждате. Така трябва да изглежда, когато ги стреляте. Разказва и Тесла, то беше много... То струваше 2000. Така че си го впих лесно, защото имах около 4000 и почнах да си обгръдвам оръжието. Да, дропнах хамера. Yes! Дай.
Давай. Давай хора, може да спечелим тази игра. Не знам, че игрите са 20 минути сигурно, 10, не знам, може и да... Сега не знам колко време е. Сигурно около 5 минути е скоро тук. Ако чуете, аз си го направих снайпер, се подсагах така. Ара тук имате безкрайни патрони, май. Ох, имам си релоудват колко ще пъти искат. Прехванал съм. Хамър тайм! Отиваме в нашата база. Иначе може да стоите и да чакаете някои, може да убиете някои с 5, някои... Може да убиете всички тех, ако те са 5 май, значи са 5. И ако ги убиете с този чук, вижте аз имам 1 кил и с... Знаете колко ще станат 6. И така че... Така може, ако взимате само вие... Ако само вие взимате хамъра, да се печелите много пари. Аз не мога да убия много хора. И тая игра я научих от Готика 4.7. Да, аз добре в това хора. Окей, т.е. хамъра е тука. Случайно той да се телепортна е там горе. What? Айде. Тук колко точки се печелях? Ох, майко, как може да го направиш, бе, пак? Да. Още... Толкова мисля, че трябва да вземем още 3 пъти за тази игра. Значи аз по една-две игри се снимам на модел. Ако са по 20 минути, не мога. Се постара да ги качвам. Да, може би няма съм с това интро. Защото един ми каза, че не струва. И така че се го сменя на това, където ми е направил Wargaming BG. Окей, още ако достава фан, ако достава този чук, се остават още 2 чука да вземе и печелим играта. Да, имате и 5 удара, тук горе, където ви е хелта, може да видите. 2000. И също трябва да защитавате вашия чук, защото ако ботовете или хората го вземат, защото се отбележат точки и те не трябва да отбелязват точки, иначе ако се дадат толкова чукове, колкото ви трябват, се загубите играта. Взимаме чука и да се махне. Мой че аз само взимам чука. Да, аз съм взел неговото чука. Ох, това е хилтна доста. Това е много хилтна даже. И когато играете private матч или... Да, още едно и сега само да видя колко време е станало такова. Окей, 8 минути, значи се мога да изградя... Не знам колко време, още половина игра. Не знам, може би само една игра се изградила. 15 минути. Когато сте АФК, ботовете не могат да ви убият, но когато сте АФК, може да ви изгоня от играта. Почва битката. Така хора, може би аз се спечеля играта, защото само аз съм им взимал чука. И още един човек. С контрол може да скачате така напред. Yes, хора!
ето, спечелих им играта. Да ми спечелиш играта. Ето, аз съм доста с без косата. И имате такъв безплатен таунт. Някой друг епизод се ви покажа. Може би сега даже се ви покажа. Видим какъв съм. Ще се вдигам ли левел. Не. Ето виждате, четвърти левел съм. Още и вдигам пети. Но искам да вдигна пети. Значи сега ще ви покажа откъде да си вземете таунта. Значи отивате на Outfitter. И имат три героя. И вие си избирате който си искал, аз съм си избрал Axel. Customize. И отивате ето тук. И ето. Може и ако си таковате, ако си купите такива неща, може да такива коинове, може да направите това. Или това. Или това. Или ето това. Кой вас може да не и това. Да, само ви трябва да такива. О, да, това трябва да ви го покажа. Да, това е Smoothwork. Да, мисля, че не трябваше да ви показвам това. И това. Ако... Иначе има още само две. Те са тия почти едни и същи. И ако искате да си купите такива, може само може да си таковате. Мога ли да си сложа? Не мога, да. Сега имате ето тази хилга. Не ми харесва много. Аз само трябва да видите как твърква. Да, тя има цигарете. И гледайте сега. Как се дуса. Ето гледайте сега. Ето, това не трябваше да го гледате. Хило как твърква. Значи може, да, аз пак казвам, може да си купите такива коинове и да си служите каквото си искате. Ама не знам точно как се купуват коинове, така че не по-добре не ме питайте. Ето тук може да ранемвате... Какво хора? Искат... Не, искам да си запазя тая. Значи може да си ранемвате и делитвате... ранемвате и делитвате аутфитите. И може да дадете да, пак на Outfitter не беше. Чакай само да видя къде беше. На Story и може да... Не знам точно как се взимат кодове. Може да за кодове тук да си таковате. Ето от тук се купуват. Ето тук може да си купите аватари. Да, може да имате Silverman, Скорпион. Тия не знам за какво са точно. Аз може би ще си взема дънбоги, ако някъде си купя такива. Тук може да си вземате слотове за loadouts и гънове. Ето това е най-скъпото. 62 000. 9 loadout плюс 18 гън слота.
XP бустовете и да. Ето тук цъкате и да си вземете Spacebooks. Не са чак толкова скъпи. Вижте, 79 цента, 600. Може само тя цъкате и да си купувате. Или може да купите и това за 15 евро, ма добре това. Така, дай тук си го показва. Отивате на Story и тук може да си вземате XP бустове, но те струват Spacebooks и да си въвеждате кодове. Така. И благодаря, че ме гледахте. Ново интрото, което ще сложа, да ви е харесало. И чао!